Слуга ваша, госпожа! О, добре дошъл, докторе! Ако имам изволение, можех да ме попитам. Защо сте толкова умисленна? Ах, и твоя милост ме питаш, като да не знаш, що те е гляс. 1000 пъти ти се молих да ми направиш един цяр, за да придобия чадо. И да онемеят людските уста. Пък ти и още ще го донесеш си дни. Казах ви и друг път, госпожа, как художеството не може да промени естеството. Всяко нещо си има времето. Че защо думаш тъй? Дава не съм стара? 50 годишен челяк не са дома стар. Че имате ли ви 50 години? Съвсем не показва лицето ви да сте толкова годишен. Не е хоратата за мене. Ами за мъжа ми ли? Нито пък за него. Че за кого рекохте тъй? Не можахте да разумеете. Вие ми рекохте, че сте стара. Аз пък ви рекох, как 50 годишен челяк не са дома стар. Ама аз не съм 50 годишна. Че аз казах ли ти, че съм стара? Ама не дейте са гниви. Аз ви рекох, как 50 годишен челяк не са дома стар. Че тъй де, кажи. Защо аз още немам нито 38 години? Може. Години. Откакто се помня съм млада, горкана ми майка родима. Горкана ми майка родима, се млада и красна да страдам. Години, се млада и красна ся гледам. Стотина години измина, откакто си 37. Какви беха тие години? Дали беха се високосни? Още 5-6 изминат и ставам на 38. Години, бе додат една час.